Тежка катастрофа, която стана днес по обяд във Враца, като по чудо се размина без жертви. Ударът е станал около 12 часа на кръстовището на жилищен комплекс Сениче, в близост до един от хипермаркетите. Джип, зад вулана на който е млада жена, пътуващ в посока от Криводол към Надлеза, е навлязал на кръстовището на червено и буквално е помел преминаващ автомобил, който в този момент е бил с предимство. От силния удар леката кола се завърта на платното, а бутилка с антифриз и аптечка от багажника буквално са отхвъркнали пред намиращ се в близост фризьорски салон. Въпреки многото поражение по двете превозни средства, няма тежко пострадали. Мъжът, който е шофирал лекия автомобил, е откаран в болница, тъй като се е оплакал от болки в главата, но е бил контактен и видимо без сериозни наранявания. Жената, шофирала джипа, също беше закарана по-късно от лекарски екип за допълнителни прегледи. Според очевидци, които отказаха да застанат пред камера, най-вероятно жената е преминала на червено, тъй като заради силното слънце е била заслепена и не е видяла предупредителната светлина. На мястото на катастрофата не се виждаха следи от спирачен път. Полицейски екип регулираше движението и установяваше точната причина за инцидента. В опит да премине на светофара дори пеша, наш екип забеляза, че заради силното слънце наистина не се вижда добре дали свети зелено или червено. В едната част от кръстовището дори липсваше червена светлина, която да предупреждава пешеходците, че не трябва да слизат на платното.